Здравейте. Днес имам честта да председателствам неформалния съвет по конкурентоспособност на министрите по наука и иновации. Надявам се, че ще имам един ползотворен диалог. Темите конкретно са свързани с трансфера на знания и развитието на човешкия капитал в областта на науката. Европа е световен лидер в производството, в генерирането на научна продукция, но ние трябва да намерим добрите механизми за трансфер на знанията и за увеличаване на капацитета за иновации. Ще обсъдим европейска рамка за кариерно развитие на изследователите, която надявам се, че ще привлече повече млади хора към... Ще бъде един от механизмите за привличане на повече млади хора към изследователска професия. Заедно и по-отделно страните членки на Европейския съюз сме изправени пред значителни предизвикателства. Аз това щях да ви попитам, кои са най-големите предизвикателства, пред които в момента е изправена? Предизвикателства, пред които е изправена научната... предизвикателства, пред които е изправена... Научните изследвания дават отговор на предизвикателства, пред които е изправена Европа като... като съюз, Европа като... като общност от страни. Отделните страни заедно... Страните заедно и по-отделно сме изправени пред предизвикателства като климатичните промени, миграцията, устойчивото развитие, социалното включване на всеки, всеки един човек, ефективно социално включване в обществото, проблемите от, с здравеопазването. Ние трябва да намерим механизмите, с които научните изследвания дадат по-добър отговор на всеки един от тези проблеми. Затова и темите, които обсъждаме, са насочени към това. А кога България ще успее да отдели поне 3% от брутния си вътрешен продукт за наука, каквито са препоръките на Брюксел? Това е целта, това е европейската цел. Всяка, всяка държава обаче има своя национална цел. Тези 3% са заедно с частните инвестиции. Имаме приета от това Народно събрание национална стратегия за развитие на научните изследвания, която предвижда поетапно увеличение на средствата. Тази година с бюджета направихме първа крачка. Следващите две години при, при запазване на този темп ние ще достигнем ниво на част на публичните разходи 0,5% от брутния вътрешен продукт. След 2020 година това ще се увеличава. Отделно от това, както казах, последните години се увеличават и частните инвестиции. Благодаря ви много. Успех! Пепи, извини, какво му трябва? Идете ми. Да. В рамочка при... О, обаче, бе, наши екипи, което се бута. Пепи, ела на само. Ето. Не, не, дайте. Абе, масиво си, е масиво. А, къде ще бъде господин министър? Там ли? Не, ела на само, ако се бута. Ти къде отиде? Чакай, не се бута. Чакай, не се бута. Да ръководя неформалния съвет по конкурентоспособност в частта научни изследвания.
Двата основни акцента на днешния неформален съвет са свързани с трансфера на знания и насърчаването на иновации от една страна и от друга страна с подпомагането на изследователите, кариерното развитие на изследователите, привличане на повече млади хора към изследователска професия. Може ли да почерпим опит от други страни и за какво? Да, това е един от резултатите от дебатите, които се предвеждат в формата на неформалните съвети, да се обмени информация, да се почерпи опит, да се очертаят общите подходи, да се подготвят решенията за общи механизми на европейско ниво, които да спомогнат развитието и на националните политики. Разбира се, голяма част от акцента ще бъде съсредоточен върху това как тези политики можем да ги обвържим с инструментите, които са на европейско ниво. Това са рамковата програма, това са другите финансови инструменти, това са общи механизми, като например такъв би могъл да бъде европейска рамка за кариерно развитие на изследователите. Ще присъства и еврокомисарят по науката. Какво ще представим пред него като образователна реформа и какви проблеми можем да поставим? Може би дефицита на кадри или... Ние ще говорим за наука, да, но едно от най-големите предизвикателства при нас като икономика, като общество, предизвикателство пред всички сектори, всички обществени системи, ще бъде дефицита на кадри през следващите десетилетия и затова е важен този разговор да се проведе във всички сектори, това число и в сектора научни изследвания. Вчера мисля, че не е имало възможност, но се надявам, че ще има възможност за напред да се срещне. Ние предвиждаме редица форуми в рамките на председателството, които част от които той ще присъства. Благодаря много. Thank you.
ли си тук? Не, аз и на други места, но тук иначе горе долу да ти кажа. То не че има какво се подава, ама съм пуснал опция на линка. А Недялко, на кой пресет ти е тук? На колко келвин? Смисъл? Тук има едно по 3,8. По 3,8. А горе е 4 в това. Да. Thank you.
голяма зала, ако не мога да си. Очи ми май по-голи! Да се хване медвед. Thank you.
гост на... Кой? Линка ли? В момента да. Изчакай. Тебе да държи още. А? Още си ти. Изчакай. Хайде ли си ти? Morning. Thank you very much. Thank you very much.
Bei diesem Krisenstag.
пъти. Австрия.
Естония. Thank you.
А4. А3 до бариера. It's a fantastic opportunity to discuss science and innovation in a country that has done science for centuries and is very good at science. And so I'm here to tell other Europeans about the way that we'll go forward in terms of our program for science and innovation for the next 7 years, to talk about how to boost innovation and how can we improve the human skills to do better science and innovation. So it's a great opportunity to be here again in Sofia, a great city and a great country. Thank you. What is the big problem in the science when we speak in Europe? I think the big problem is that we are very good at transforming euros into knowledge, and we are less good at transforming knowledge into euros, meaning that we are very good at fundamental science, at creating knowledge, so we put euros and we get knowledge, but then we are not as good in transforming that knowledge into products.
meaning pure innovation. How can I sell then those products and have a better companies with more jobs and make more products? That's the part that we're going to change with something we have called the European Innovation Council, which is a new way to look at innovation. Thank you. In the next framework for science and research? I think that we all agree that Europe needs more money for science and innovation. I think that all around the table we agree on that. Of course, that will depend on the countries and the prime ministers and minister of finance to agree on that. But I think that definitely Europe needs more money for science and innovation. What do you think Bulgaria conquered in the last 3 years in science? Sorry, say that again. What do you think Bulgaria conquered? I think Bulgaria is getting better at our program. It's getting better at being in a competition with other countries, getting very good people that are good here or in any part of the world in projects from our program called Horizon 2020, which is the highest benchmark for science, and Bulgaria is getting much better. So thank you. Thank you very much. Прекрасно. Morning.
That's on the left side of you. It's all delegated. Yes. On that side, they're all worried. Yes. Here, they're busy, and here, they're completely relaxed and laugh yes. and start smiling about the so others good. And know exactly what they're going through. Yes. Yes. We can see it. Yeah. If you like it, yeah. We can see the. Thank you.
11 years after its accession to the European Union, Bulgaria takes over the presidency of the Council of the European Union for the first time. The Council is one of the key institutions of the Union, and our country will be the main role in the European decision-making process for 6 months. Bulgaria will seek a balance between different points of view and interests for the benefit of all European citizens. For 6 months, our country will focus on 4 priorities. Bulgaria will work for a clear European perspective for the countries from the Western Balkans. Being close peoples and good neighbours, we need connectivity in terms of transport, energy, education and digital connectivity. Connectivity not only between us, but with the member states too. This is the road to lasting peace, security and prosperity in the region. Bulgaria will work for more security and stability in a strong and united Europe. Today, Europe needs to cooperate through shared efforts in the security policy and on the topic of migration. Bulgaria will work for a digital economy. The era of digital technology presupposes that the education of young people should be linked to acquiring the skills for the future. This is the way to achieving a competitive, flexible and successful Europe. The digital single market, access to innovation and the link between education and the requirements of the labour market are at the core of future development. Bulgaria will work for the future of Europe and of young people. In all its actions, Bulgaria will put young people first. The European economy is accelerating. New jobs have been created. Investment is growing, public finances are strengthening, but it is young people who are the most valuable investment and the true asset for the future. The Bulgarian presidency will work for the people. European citizens expect specific solutions to specific problems. The key to resolving them and to attaining our common goals is unity. Tomorrow, Europe will be such as we made it today. And today, Europe is in need of more security, stability, and solidarity. Thank you.
I have to send you a very stupid thing.
Thank you.
and we got to work. Ja, genau. Ja, genau. Ja, aber ich meine, das ist doch illusorisch. Ja, es ist illusorisch anzunehmen, dass immer die
sometimes you look at Ha ha ha.
нашия режим на превод ще бъде осигурен на, ще бъде осигурен превод на немски, на английски, на френски, на италиански и на испански.